До Чикаго и назад. Алеко Константинов. До Албани, главния град на Нью-Йоркския щат, вървяхме все край брега на Худзуновата река, но за съжаление не можахме да се насладим от природните красоти, окражающи нашия път, понеже го минахме нощем. Наистина, лунната светлина беше посребрила повърхността на реката. Ние виждахме облите силуети на хълмистите брегове, блещукаха множество светлинки в прибрежните градовце, мяркаха се товарни параходчета, блеснеха сам там и триетажни параходи, потънали в светлина като бални салони, но пак не можем да кажем, че видяхме Hudson River и ще вярваме на американците, че тази река е американският Рейн. Във всеки случай от той, което при лунната светлина можах да забележа, правя заключение, че едва ли названието Худзуновата река, американски Рейн, е по-претенциозно, отколкото би било названието на Рейнския водопад, европейска Ниагара. Ниагара. Дай Боже всеки му да изпита такива блаженни чувства, каквито изпитах аз, като наближавахме Ниагарския водопад, а още повече, когато блесна с всичкото си величие пред очите ми това чудо на природата. Един час преди да стигнем Suspension Bridge, станцията до водопадите, кондукторът ни предложи купони за фиакри, с които в продължение на 4 часа ще се разхождаме, за да разгледаме водопадите от всичките главни пунктове. За това удоволствие му заплатихме 6 долара. Щом стигнахме станцията, предадохме на съхранение ръчните си багажи, качихме се в едно широко купе и потеглихме. Когато нашият файтон потегли към водопадите, мене ме обхвана до такава степен нервозно вълнение и нетърпелива жажда, защото ако в този момент се отвориха небесата и Свети Петър ме повикаше да ми отвори вратата на рая, аз бих му извикал: «Махни се с твоя рай, остави ме да видя Ниагара». Ниагара, която е възбуждала въображението ми от детство и за която само съм облажавал щастливците, като не съм допускал и мисъл, че ще я видя някой път. Ниагара, чудната игра на природата, която привлича хиляди европейци в новия свят. Ето я пред мене. Колелата на нашето купе не ще успеят да се обърнат и 100 пъти, и пред очите ми ще престане картината. Дали в един от хилядите варианти, каквито трепетно рисуваше въображението ми. Ние вървим по една закривена алея. Пред нас и след нас тържествено, плавно, като под такт на музика, се движат с кола и пеша пристигналите от далечни краища любители на природните красоти. Някои пристигнали по-рано, връщат се вече. Щастливци. Те са видели вече Ниагара. И онази 80 годишна бабичка, която едва пристъпва, поддържана от внуците си. И тя дошла да види и видяла вече чудесните водопади. Това е било, види се, последното й желание. Тя го постигна и сега спокойно ще се прости с живота. Чуваме глухо бумтене на падащата грамада вода. Между дървесата заблещукаха запенените къдърци на текущата понаклонна камениста плоскост вода. Минуваме един мост. Реката, около стотина метра широчина, блесна пред нас, запенена и буйно устремена между хиляди камъни към пропаста, пред която се издига една грива от разбита млечна пяна и изчезва. Насреща виждаме един бряг, който съвсем отвесно се губи в дълбочината. Това е Канада. Виждат се хотели, живописни вили, пръснати сам там, около разкошния парк на Виктория. Ние кривнахме из алеята и всичко се загуби. Усилва се само подземното бумтене. Колата спряха. Слязохме и по указанието на водача тръгнахме из една пътека между дърветата. Откри се пак канадският бряг зад пропаста. Ние виждаме вече дъното на този бряг. Ето и водата. Мътно зелена, изиграла си вече ролята. Уморена, но още запенена, отива лениво на почивка към водоврата.
Гърмът пред нас до толкова се усилва, щото за да се чуем, ние викаме. Няколко стълби надолу, една каменна полукръгла ограда и Ниагарският водопад. Ето го. Много минути изминаха, докато се свестихме. Всички наблюдатели бяха вцепенени като в жива картина. Не учудване, не възхищение, не. Едно безгранично благоговение бе отпечатано на лицата на всички. Всички лица бяха сериозни, излеко бледни и като че изтръпнали. Като че не пред творението Божие, а пред самия Бог бяха изправени. Който може, нека опише тази картина. Който може, нека я фотографира. Нека я нарисува. Аз не мога. От мястото, дето стоим сега, виждаме в общи черти следното. Зад каменната ограда, над която сме се навели, наляво падат буйни къдрави снопове разпенена вода и се губят на стотина метра долу в една кипяща белива маса, от която се възнася силно бултене. Воден елмазен прах изхвърга тази кипяща маса. Този прах по-нависоко се разредява, превръща се в прозрачна пара и слънчевите лъчи, като се преломяват в нея, образуват полукръгла небесна дъга. Двата края, на която са натопени в разбитата и омаломощена вода, която скача от водопадите и напълня цялата пропаст на около 2 км дължина и половин километър широчина. Тази падаща вода, която е до лявата ни страна, е отцепена от общата маса на американския водопад с една малка скала, зад която се устремява в бездната още по-буйна маса в стотина метра широчина. Погледнат отсреща от канадския бряг, този водопад изглежда като трептяща маса от къдрави снопове пяна, между които личат светло-зелените ивици на неразбитата вода. Зад този водопад е островът на трите сестри, отдето се вижда на голямо разстояние водата, която припка между камъните и полуразпенена предварително, устремява се в хаоса на канадския водопад, наречен водопад на конската подкова. Ето де е чудото на Ниагара. На повече от 200 метра широчина, върху една полукръгла вдлъбната скала с форма на конска подкова в средата, пада непрекъсната маса от ослепително блестяща пяна на стотина метра дълбочина. Долу – ад. Нещо ври, кипи, беснува се, гърми, като че потръсва цялата околност. Снопове пяна се мятат като фонтани нагоре. Воден прах обсипва целия водопад и над него виждаш ясно как се възнася към небесата водната пара. И пред очите ти се образуват облаци, които, колкото по-нависоко, толкова по-се сгъстяват и като че се вкаменяват над водопада. Как ли ще изглежда това в светла лунна нощ? Щеше да бъде грях да ида в Чикаго и да не видя знаменитите касапници. Аз си ги представях грамадни, светли, чисти здания с вода и канали, проведени навред, с чисти ножове и други прибори, с чисто облечени работници. С една дума представлявах си ги тъй, както ги гледах изобразени на картините на нов и както са изписани и разхвалени в брошурата, която ми дадоха при входа за спомен и която лежи сега на масата, разгъната пред мене. Но, Боже мой, каква разлика, каква поразителна разлика между той, което си представлявах, и това, което наистина видях. Навсякъде мрачно и хлъзгаво от нечистоти.
Смрад. На няколко пъти ми се повдига. Закрих си носа с кърпа. Нищо не помага. Стана ми съвсем лошо. Още 5 минути и аз щях да падна в несвяст. А ребятата, другари, вървят ли, вървят напред. Умирам, извиках аз, задавен от убийственото зловоние. И чак тогава се съгласиха да напуснем този ад и бегом през едни мрачни стълби, през едни ледени подземия, складове на замръзнало месо, ние излязохме на Божия свят. Ох, като че се избавих от неминуема смърт. Момчето искаше да ни развежда ни с другите отделения. Аман! Неща ти касапниците! Дадохме му бакшиши и избягахме. Целият ден ме преследваше тази миризма. До какви безобразия е довела жаждата за злато?